Защо една и съща храна действа различно на различни хора? Днес синът ми поиска да направим китайски обяд у дома. Избрахме безглутенови нудели и много зеленчуци. Докато приготвях обяда, си помислих нещо важно. Една и съща храна може да накара един човек да се чувства чудесно, а друг подут, тежък и с дискомфорт. След този обяд аз се чувствам добре. Нямам тежест, подуване или газове. Но това не означава, че всеки би се чувствал по същия начин. Затова не винаги проблемът е само в храната. Много често проблема е в червата. Затова не гледам само какво има в чинията. Гледам и как се чувства тялото след хранене. Ако често имате подуване, тежест и неспокоен корем, може да разгледате програмата "Рестарт на дебелото черво" на линка под видеото.